се пребиеш. Опа, ника. Телефона ли искаш? А какво? Ей! И всички здравейте, приятели, казвам Пламен. Стига така си правил. И днес ще играем на Brawl. Така че се абонирайте. И знаете, че това, защото сега се караме и не е много хубаво, така че да започнем. Стоя геро или ще играш? Не! Да? Така, сега започваме. Хайде средоточи се тук да играеш. Че няма връщане назад. Айде ме бегай! Би. Ау! Къш от тука! Бас! Къш! Ай! Какво загубила? Да. Бягай! Хайде! Не ми каза, че това също ще загуби. Няма. Чакай. Дай малко на... така. Като виждате, ние загубихме. И това е най-ужасното. Пак ли ще се пробваш? Нямам много кристали. Ух, дай тук. Сега виждате, че няма много... Чакайте, няма много кристали. Ето, може да видите, че имам само един. Сега ще покажа колко добре. Да, тук съм малко по-добър. Имам 26. Чакай. Ето ги всички. Имам Джанет, Лола, този не знам, Герел, Колет, този забрах му името, Би, Френк, също така имам Дирки, Ема, Спем, Лосин Бит, Рико, Пем, Джеси, чакайте този, да видя кой е, Динамайк, да, Динамайк, ето не знам името. Сега не ми гледа, че ми е страшен телефона. Бари, Поко, Роса, Елпримо. Това май... Да, Броко, Бу, Шели, Нита и Кол. Да, това са ми всичките, но аз искам сега да играя за него. С Франк! Да, айде записвай! Така. Вие готови сте ли? 3, 2, 1, айде. Вижте каква е хубава картинката. Абе, не говори, аз говоря. Абе, аз мога. Значи имаме още един Франк. Да започнем паси! Загубих. Приятели, загубих. Много бързо. Ти какво мислиш? Че е лесно ли? Да. Не. Къш от тука! Не так. Ай, мечко! Мечката на Нита. Сега имаме 6 кристали! Ябадай! Махай се, кучка такава. Не можеш! Къш ти от тука! Тара! Къш! За сега Франкън бая силен. Стават още 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 и край. Не! Загубих!
15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, край! Бой, спечелихме. Браво на вас! Дай 5. Ето, дадох си 5. Сега какво ще правим? Я да видим. Това беше видеото. Сега ще гледаме как ще играе Асия на Roblox. Да, на Roblox. Айде, взимай телефона. Взимай! Какво седиш? Къде да знам? Дай ми го. Дай го за Бога. Айде. Сега това е моя телефон. Да. И моя е там, ама... Я мързи. Не чак па я мързи. Не, моя. Ще покажа моя. Ако някой не знае, имам PlayStation 5, който ще записвам видео и на нашите телефони. А пък, ето това е моя телефон. Да, ето го. Ай, играй вече. Сега започваме, приятели. Само да заради. Да заради. Другото му е много така. Трябва да е нещо по-реалистично. Не гледайте моята майка как готви някакви неща. Готви вкусачи. Не говори така на другите деца, защото и те искат да ядат. Сори, приятели. Чай, че тук нещо не ми зарежда бързо. Ще влезна в... Тя по принцип си чупи телефона, защото гледайте моя кафе. Гледайте! Това нормално ли? Питам ви. Не. Чай сега да видим от тук дали ще заради по-бързо. Вече 7 минути мина. Да. А то доколко може по принцип? Доколкото искаш. Значи може да се записваме видеото до 100 години! Да, заради. Ето това са моите приятели. Пламен, Косио, той ми е съученик. Роналдо. Сега си измислите на герои. И Мелоди. А спанялните ези герои. Хора. Те са ми най-добрите приятели. И аз съм от това място. Да. За да кажа, тя има каче. И това е Даниел. Аз ти казах най-важната тайна. Да, чух. Чакай. Сега ще играем на една игра, която не е тъпа. Която е тъпа? Ще играем на една игра, която там ни гони... Не. Ще играем на Аманда. Луда Аманда, очи са... Наистина е луда. Тя си е убиеца. Да. Тя наистина нещо не е. Дарададам, лодин, дарададам. Опа. Хард. Ти до тук ли достигна? Да. Аз вече 5 нива вече минах. Аз защо върва насам? Трябва да съм насам. Защото нещо кака Асия, нищо не разбирам. Само дето не съм ви кака. А просто никаква. Просто никаква. Да, никаква луда. Да, просто... Добричка. Не, просто помощничка на Пламен за видеоклиповете. Абе, и аз ти помагам! Ти ми помагаш, ама аз не снимам на моя телефон. Да, Ето я, Аманда!
Тя защо не ме гонеше? Защото тя е бъгвана. Супер! Браво това, който е бъгнал. Вече 10 минути. Браво. После ще играем Brawl Stars. Отново! Защото имам квести, които трябва да ги мина. Или след 15 минути ще изгорят. Ето, записвам видеото на Ася. Аз не обичам Roblox, защото си е тъпа или не тъпа, не знам. Тя са през някакъв малумен тунел. Айде, загуби мама каката. Чакай, си... Кака ви? Така. Не съм ви кака по принцип. Не ми вярвате. Само да ви кажа. Тя ето тази ми е сестра. Да. Да ме се знае. Значи, аз съм му сестра, но... Не лъжеме. Не. Абе, лъжеме! Ти каза, че... Наистина ли в... Чакай. Наистина ли в клипа сме сестра? Не. Значи той лъже, че сме брат и сестра. Аз съм приятелка от 4 годишна. Не лъжеме. Може бебето? Не, аз говоря истинска тайна. Аз съм му просто приятелка от 4 годишна. Не. Мати, мама е бебето. Не. Може бебето. И така да видим. Оп. Мама е бебето. Няма да купувам никакви неща. Не си хабете времето. Можете ще влезем. И не си хабете робоксите, защото ние нямаме робокс, ние сме нубове. Да, наистина. Айде говори нещо. Аре, чакай бе, че тук правя някакви бутони. О, колко имаш още. Нямам толкова много. И това беше видеото. Сега ще снимваме Brawl Stars. Само да пуснем това видео. И абонирайте се и ние ще започнем. И до скоро срещи. Чао!